Масов бой между роми е избухнал в квартал Факултета в София, научи Нюз 24 София от свой читател. По думите на читателя на медията ни, на улица 315, близо до улица Тумба, е имал масов бой между няколко ромски фамилии. При мелето са пострадали 5-6 души. На място веднага са пристигнали полиция и бърза помощ. Ранените са откарани в болница. Все още не е ясна причината за инцидента.